Най-добрият ни гвардеец, редник Евлоги Веселинов, сключи брак със своята приятелка Костанция в неделя в резиденция Бояна. За самата венчавка, за празненството и за изненадите ще ни разкажат самите те. Здравейте! Здравейте! Как решихте всъщност да сключите брак в гвардейска униформа? Първо да ви попитаме. Както всички знаят, това е една прекрасна българска традиция. Много български офицери са сключили брак именно по този начин. И решихме, че за да дадем добър пример, може да възродим тази традиция, която е забравена през последните години и се надявам да сме дали добър пример за младите хора и особено за военнослужащите. В социалните медии видяхме наистина страхотни снимки около вашето грандиозно празненство. Разкажете ни малко повече за него и какви бяха изненадите? Малко повече за него... То беше много повече за него всъщност. Изненадите се трупаха една след друга. Като цяло искахме всички гости да усетят нашата лична атмосфера, да не са просто зрители, а да са участници на нашето тържество. Моят балет ни направи страхотна изненада. Сами си направиха хореография, цяло шоу, което изпълниха за поздрав към Евлоги. И той беше силно изненадан, предполагам, надявам се искрено. Ние самите направихме поздрав за гостите с първия ни сватбен танц, тъй като аз съм и сватбен хореограф, си бяхме направили хореография по негова идея. Аз лично не исках да работя в този ден, но той каза, не, това ще е чест. Беше много хубаво. Други изненади имаше най-различни от всички гости. Просто бяхме очаровани от тяхното присъствие и как се бяха погрижили за нас. А най-голямата изненада може би е, че вие всъщност, не знам дали много хора знаят, че вие се познавате от 8 месеца. Разкажете ни как се запознахте? Запознахме се не много далеч от тук, в военния театър, театърът на Българската армия, на 13 декември. Постановка ли гледахте в театъра на Българската армия? Не, бяхме на работа и двамата. И двамата бяхме на работа. Случаят нашият ансамбъл на Българската армия изнесе страхотно представление, където, разбира се, забелязах и нея. Да. Точно на 13 декември. Фаталната дата. 8 часа вечерта. Примерно. Отново военното дело има пръсти във вашето запознанство. Да. Разбира се. Реално ние бяхме поканени да бъдем балет на една от най-прекрасните певици на ансамбъла. Беше чест за нас и там се запознахме всъщност. Костанция, кажи ни какво е така да си заедно с гвардеец? Какво е преживяването, усещането? Ами, изключително любопитно, тъй като аз съм артист по душа и художник и танцора, той е изключително дисциплиниран в една съвсем различна сфера. И е интересно е да се живее с такъв човек, защото баланса е както труден, така и много, много прогресивен, много перспективен. Някакси успяваме да се съберем на едно ниво. Той ме дърпа към сериозността, аз го изтеглям към по-забавните, по-артистични и креативни идеи и намираме нашата сфера, нашия балон. Сватбеното пътешествие, има ли вече такова организирано? В момента се стараем да го организираме, тъй като наистина покрай сватбата не остана време и за това, но ще се постараем сега в близките дни да се справим и с това. И няма как да не отбележим, че си влязъл в гвардията с първи резултат, с пълно отличие на тестовете и на изпитите. От екипа на Военния телевизионен канал ви пожелаваме щастлив семейен живот и да бъдеш също така отличник и в брак.